Преди години девойките мечтаяха да станат принцеси или феи. Днес те бленуват да станат фолк звезди. Ако вашето желание е същото, този наръчник ще ви помогне да постигнете мечтите си. Първо задължително условие, за да станете поп-фолк звезда, е да се здобиете с голям бюст. Поп-фолк звезда без големи цици, това е като ром да не може да люпи сенки. Второто задължително условие е да си изберете артистичен псевдоним. За тази цел трябва да откриете подходящо и все още свободно женско име в Националния поп-фолк регистър на имената. Не е зле да побързате, защото в момента единствените останали незаети имена са Цура, Ана Цура, Пипилота, Трансперанца, Димитричка, Кльомба и Мария Корнелия. Не се препоръчват имена вредни за здравето от сорта на Никотина, Кандида или Ана Ракия. Използвайте наставките екстра и хипер, но никога хипо и анти. Стъпка номер 3. След като вече имате секси име и грамадни млекоцентрали, каквото и да пеете, ставате суперзвезда. Фолкът не се пее, той се друса. Пък и не е нужно сами да си композирате песен. Вземете си някоя готова от Гърция, Турция или Сърбия и ето го вашия собствен хит. Ако успешно изпълните трите стъпки, вие ще бъдете на върха на славата и непременно ще се здобиете с бонус – мускулест бизнесмен от зеленчуковия бранш. Но бъдете на щрек, защото шоу-бизнесът е коварна работа и не се знае кога ще ви изненада следващото поколение. От затвора излезнах и часовник си тъпнах. От затвора излезнах и часовник си тъпнах. А